Здравейте, уважаеми зрители на подкаста Blitz Live. Намираме се в Пловдив, където ще поговорим с един от големите таланти на българския футбол, Бисер Бонев, юношина Ботев. Направи име с екипа на Канарчетата. Сега е част от отбора на Крумовград, който е новак в елита. Вече си на 20 години. Готов ли си? Така, усъвършенства ли се вече за мъжкия футбол? Как се чувстваш? Здравейте, първо да кажа на аудиторията. Да, чувствам се супер. В отбора на Крумовград съм играя като преотстъпен и съм готов да се докажа и да оставя добре впечатления на този сезон. Да, имаш договор с Ботев, който е до 2026 година. Ти изненада ли си от тази крачка, която беше планирана за теб, да продължиш в Крумовград или очакваш да бъдеш в Ботев Пловдив? Ами, всъщност, за мен най-важното е да получавам игрово време и да играя, така че тази крачка за мен е напълно окей, съгласен съм с нея. Доволен съм от това, което се случва и съм щастлив, където съм сега. Изключително щастливи и радостни бяхте още в първия кръг, когато стартирахте с така неочаквана за мнозина победа над шампиона Лудогорец 3-1. Как успяхте? Ами, раздадохме се, изпълнявахме указанията на треньора и така успяхме да спечелим срещу Лудогорец. Много сме щастливи от това, но това вече е в миналото и сега трябва да побеждаваме във всеки следващ матч също. Като че ли обаче така бързо се приземихте? Три поредни загуби след това записахте. Как си го обясняваш? Ами, мачовете от първа лига са доста по-различни от тези във втора и искам да кажа, че отборите, срещу които играхме, са доста добри. ЦСКА, Черноморе, Берое, това са стойностни отбори. Мисля, че показахме добра игра, но къде липсваше ни също и късмет, направихме някои грешки и затова така не сме на победния път, но много скоро ще се завърнем. Ти до момента си резерва в отбора, това тежи ли те или амбицира ли те повече? По-скоро ме амбицира да се докажа и да покажа на всички, че заслужавам да играя и да получавам повече минути. Разкажи, ако може, повече за колектива в Крумовград. Знаем, че има и много бразилци, доста чужденци, тренера също е чужденец, Немане Миланович. Колективът е на едно много добро ниво, затова помагат по-опитните футболисти. Те са доста добри като футболисти и като хора, което много спомага за това. Треньорите също са доста добри професионалисти и мисля, че колективът е на едно много добро ниво. А с треньора говорите ли на български или на английски? Ами да, той знае доста думи на български и ни обяснява също. Говорим на чужденците, им се обяснява на техния език, а с нас говори, даже и на български може да говори, да. Доскоро тренирахте на базата на Ботев в Коматево, където домакинствате. Там приемате съперниците си, обаче сега се преместите на терена на село Оризаре. Защо се стигна до този вариант? Ами, ние имаме сключен договор с базата на Оризаре и там е нашия тренировачен комплекс, там ще тренираме. Това е малко странно. Ето, отбор влиза в А група, както е в Бет лига, но не играе в своя град, Крумовград, а сте като гости. Ами, стадионът там се нуждае от ремонт, но хората са изключително професионалисти и работят за това да се случи максимално бързо и отборът да се завърне там, където е. Това ли е желанието ви? Ами, за нас като професионалисти е без значение. Важното е просто да играем и да получаваме добри условия. Така че за мен няма значение. А получавате ли нуждата подкрепа от трибуните? Идват ли доста фенове на Крумовград? Ами, в домакинските мачове хората успяват да дойдат, което мен ме изненада, много приятно ме изненада. Така също отгоре усетихме доста добра подкрепа от трибуните. Дори да са не толкова много, те дават своята енергия и мисля, че получаваме така дори малка подкрепа, но мисля, че е добре. Бележит успех постигнахте миналия сезон. Ти беше основен играч на отбора във втора лига. Голяма ли е разликата между футбола втора лига и ФБет лига? Ами има разлика в футбола от първа и втора лига, защото там е много по-физически. В първа лига е по-физически, по-тактически, има надграждане на всяко едно ниво. Има ли ти самия още върху какво да надграждаш, какво да работиш? Да, естествено. Треньорите ми казват какво трябва да се подобря и аз се стремя в това всеки ден да се случва. Треньорът ли е най-голямият ти критик? Той ли е човекът, който най-много учиш или имаш и други? С кого анализираш примерно мачовете, представяш? Главно с треньорът, защото той е човекът, който дава нашите указания и какво изисква от нас. Така че да. Няма как да не поговорим, вече е време и за темата Ботев Пловдив. Това е сигурно клубът на сърцето ти. Доста години си част от Ботев. От 2017 част от Ботев. Колко години съм пристигнал? Родом си от Русе, само това да кажем на зрителите. И пристигаш в школата на Ботев Пловдив. На колко години? На 14 години. Как те забелязаха? Ами, играехме доста турнири, играхме срещу Ботев, срещу други софийски отбори, срещу най-добрите отбори от България, така те ме забелязаха. Ти тогава си бил с екипа на Ристон Русе? Да, да.
някой скаут сигурно и... Ами да, един конкретен човек, Трифон Пачев, той ме забеляза, за което съм много благодарен и ме привлече и на него дължа много от футболната ми кариера до сега. А лесно ли се нави, тъй като тогава трябва да говорите с родителите си, ти си непълнолетен? Да, аз имах доста оферти от всички отбори от България, но избрах Ботев заради добрите условия, които те предлагат. Те са най-добрите. И Левски ЦСКА ли са ти търси? Да, да. И Лудогорец, но Ботев според мен тогава беше най-правилната крачка заради условията, които предлагат. Пансион, академия и да. Да, нещо, което като че ли в Левски ЦСКА го няма. Ами... Трябва да се търсят квартири. Да, да. По-сложно е там. А родителите ти как приеха тая твоя крачка? Ами да, те ме подкрепиха, защото виждат, че футбол е моята страст и това правя всеки ден от малък. Как се запали по футбола? Ами баща ми ме заведе на първата ми тренировка, бях на 6 години и така се запалих. От тогава не съм спирал да играя. А тогава кои бяха футболистите, на които се радваше, на кого подражаваш, имаш ли любимец от световния футбол, от българския? Ами винаги съм гледал Меси и съм се опитвал да подражавам на него, защото е най-добрият футболист за мен. А български футболисти съм се наслаждавал на Бербатов, гледал съм Стоичков, нали, но на видеа. Да. Да, и общо дето това е. Сигурно това искаш един ден да бъдеш като тях. Ами надявам се, дай Боже. Виж, на каква снимка попадам. Кой да. Е този футболист? Лирой Сане, да. Лирой Сане, звезда на Барселона, на Байер Мюнхен, беше да. Манчестър Сити. Преди време ти беше лепнат този пряко, да, български Лирой Сане. Да. Дори в Уикипедия така си изписан. Да. Така ли те наричат наистина? Ами като по-малък... Как тръгна това нещо? Се шегуваха така. Да, заради прическата. Преди даже бях с още по-дълго коса, точно като неговата и заради това може би са били тези прилеки. А ти поддържаш ли по специален начин? За да... Ми, не, наричаш. Естествено ми е така. Да. А кога си реши да... Ами, скъсиш прическата и? Сега наскоро реших малко да разнообразя, да поскъся малко, да видя така и мисля, че така се харесвам. А добре с тази дълго, голяма коса, която беше, пречеш ли ти за игра с глава? Не, не, аз съм свикнал още от малък, така и няма проблем с това. Ако искаш да кажеш, вече не си Лирой, са не си Бисер Бонев? Да, аз винаги съм си бил Бисер Бонев, да. Имаш, не забравяш къде си тръгнал? Да, абсолютно. А имаш ли някакъв прякор? Как се обръщат към теб, примерно, ами, с отборници? Биска. Биска. Нямам, да. Нямам някакъв специфичен друг прякор. А освен Меси, на кои други футболисти се възхищаваш? Ами... А, и примерно, виждал ли си с Меси, така наживо? Не, гледал съм в един матч наживо, но не съм го срещал. На матч на Барселона ли? Да. Бил си на Камп Ноу? Не бях. В... Беше в Румъния, имаше един матч, бяха играли преди много време с Динамо Букурещ. Да. И тогава бях гледал. И това е... беше контрола, мисля, че. Да. Приятелска среща. Ти тогава си бил в Русе и Букурещ е близо. Да, то е много близо и да. Добре, каква емоция изпита тогава? Ето гледаш Меси на живо. Еми, чувстваш се благодарен, щастлив. Сега очакваме, може би ти ще следиш с интерес представянето на Филип Кръстев, български национал, който ще играе срещу Меси. Да, абсолютно. Да, пожелавам успех на Филип Кръстев, дано покаже на какво е способен и да представлява България по най-добрия начин. Говорейки за Русе, родното ти място, там са твоите хора, приятели, сигурно семейство. Едно друго момче, с което си доста близък, играхте заедно, Никола Илиев, футболист на Интер, сега стигна до ЦСКА 1948. Поддържаш връзка с него? Да, с Никола сме близки още от малки, винаги сме играли в един отбор. Да. Искам да му пожелая успех. Той е много добро момче, много добър футболист и се надявам така да направи крачка напред с този трансфер. А ти знала ли си от тая негова крачка, това решение да се върне в България? Ами, по принцип, той е футболист много качества и аз мислех, че щеш да продължи кариерата си в чужбина, но той е решил да се върне. Това разбирам го. Дано да направи крачка напред. Да натрупа нужния опит, да натрупа опита и да се върне и да покаже, че е достатъчно способен да се преборе. Добре, коментарът ти на теб по тази тема. Не излизат ли твърде млади в чужбина? Ето ти не си го направил, но има други момчета, твои колеги, които още не навършили пълнолетие и решават да заминат. Примерно за Италия, за Испания. Ами много момчета се решават да го направят. Аз мисля, че това е подходящо. Не мисля, че това е неправилно нещо, но... Не е ли голям риск? Има риск, но все пак трябва да поемем рискове, ако искаме да постигнем нещо, така че мисля, че това е правилно нещо. Въпросът е да работиш, да си имаш своите цели и да ги изпълниш. А каква е твоята цел така в близко бъдеще? Ето бъдещето е пред теб. Сега си в Крумоград, докъде искаш да стигнеш? Ами, целта ми... Може би първо Ботев да се наложиш, тъй като... Целта ми е да се докажа в първа лига и да търся трансфер в чужбина. Също така не изключвам възможността да се завърна в Ботев. Естествено, че искам да се докажа там, да играя пред толкова много фенове на колежа. Знаем за горещите фена на Ботев, да, ти си един от любимците си. Абсолютно, да. Публиката за мен това е най-добрата публика в България, така че с удоволствие бих играл там и искам да се докажа там.
Ти, доколко си спомня, дебютира точно в гостуване на Лудогорец юни месец 2020 година, нали така в разлад? Да, да. Какви бяха емоциите и знаеш ли, че ще дебютираш точно този ден? Не, не очаквах, че ще влезна, но старши тренер тогава Ферари Оспасов, на когото съм много благодарен, за че ми даде този дебют в първа лига, ми гласува доверие и така. Той ли е човекът, който пръв ти даде шанс в мъжкия отбор? Да, той е човекът, с който ми даде този шанс. А първият тренер в школата на Ботев? А първият тренер в школата на Ботев ми е Георги Онов. Той е изключителен професионалист, дал ме много и също съм благодарен на този човек. Имаш ли приятели от агитката на Ботев? Сигурно? Ами не, не, от агитката не, не. Но в Ботев са ти... Да, в Ботев много от момчета, които сега са там, са ми приятели и поддържаме контакт. Сега може би се и виждате, тъй като Крумоград... Да, е да, да, виждаме се. А имаш ли моменти, в които да тренирате примерно двата отбора заедно? Не, в базата, не, в комата, не, разминавате не, се? Не, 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 такива моменти. Какъв е този коментар за това, което се случва последните години в българския футбол, грандовете особено? Ето сега дори Берое, Ботев залагат на доста чужестранни футболисти. По-слаби ли сте вие българите? Защо? Не мисля, че сме по-слаби, но такава е политиката на някои от отборите. Това трябва вече техните собственици и хората, които отговарят за тези неща да коментират. Аз мисля, че българите сме доста добри, но трябва да работим и да променим менталитета си. Ти върху какво още имаш да работиш? Ами върху нещо, което ти куца. Върху много неща предполагам. Върху менталитета, т.е. характера. Да? Трябва да сме победители, да не сме примирени и да искаме да побеждаваме. Ето ти самия каза, че това, че в момента си резерва, не те отчаива и да си не, амбициран. Не, не. Аз съм амбициран да покажа, че мога, защото аз знам... Чакаш своя шанс? Да, абсолютно. Така трябва да. Трябва да има сърдици, не трябва да има ядосани. Трябва да работим и да сме един колектив и така ще растем нагоре. Ако искаш да споделиш, кои са най-паметните ти мигове до момента в футбола? Нали, пожеланите първо да предстоят, но сигурно имаш и такива емоционални моменти, специални мачове. Ами, да, дебюта ми с Ботев със сигурност е такъв. Мога да отлича също и влизането ни с Крумоград в първа лига. Това също е момент, който ще остане в отпечатък в живота ми. И също, че съм представлявал националния отбор на България във всички възрасти до сега. Да, сега вече да. Си младежки национал, предстоят евроквалификации, септември месец. В една група сме с Германия. Как определяш шансовете? Много трудно ще бъде. Треньорът всички се надяват отбора да продължи, защото знаем, че България е представлявала на юношески и на младежки форуми страната си по добър начин и ние искаме да го продължим това нещо. Да покажем, че сме добри футболисти и добър отбор. А при мъжете сигурно и теб те боли, както всички фенове на българския футбол, че от години, доста години вече не сме на голям форум, нито европейско, нито световно. Така е, да, така е, но мисля, че нещата вървят в правилна посока и надявам се скоро да има постижение такова, което да ни зарадва. Ето виждаме селекционера Младен Кръстаевич, който залага да, на млади футболисти. Да. Ти очакваш ли един ден и към теб да погледне? Да, да, всичко зависи от мен. Ако се представям добре, естествено, че очаквам, не го изключвам. Какъв човек си извън футбол? Малко да поговорим за твоя живот. От какво семейство си да разкажеш? Примерно, ето спомена баща ти, че покрай него си се запалил за футбол. Той бил ли е футболист? Ами да, играл е футбол, но не се е реализирал заради контузия. Но каква аз съм контузия? Ами проблем с главата е малко, да. И са му забранили да е? Да, да. Но аз съм от едно нормално семейство, което работи и да, това е. Общо. Какво работят родителите? Ами баща ми работи в банка, майка ми работи в гранична полиция. Има ли моменти, в които ето сигурно ти искаш да им помагаш, вече след като им справаш добри пари от футбола? Да, естествено. Това, всяко дете би искало да го направи да помогне на родителите си, които са дали толкова много за него. Да, естествено. Да им се отблагодариш. Да. Те подкрепят ли ти на твой матч, въпреки че разстоянието е голямо? Идват ли до Пловдив? Да, да, доста често идват. Даже почти на всеки един матч се опитват да дойдат, но когато могат, естествено. Да. Да. Имаш ли си приятелка? Да, имам си приятелка, тя е от Пловдив, разбираме се и всичко е наред. Ето, русенец, обаче ти си израснал в Пловдив, тук си учил и жена сигурно ще си хванеш от тук. Пловдивчанин ли се чувстваш вече? Почти, да кажем. С така други колеги от Пловдив. Какви шеги си пускате? Някакви закачки? Ами, по принцип, Пловдив е известен с това майна, нали, с този... Ти използваш ли? Еми, горе-долу, да, вече съм свикнал да го използвам. Ама несъзнато или нарушно? Ами, горе-долу, да, вече става несъзнателно, майна, защото майна. Много време съм тук и да. Това е интересно. Да. С приятелката ти, как си прекарвате времето заедно? Какво обичате да правите? Ами, обичаме да гледаме филми, спим си вкъщи по-често, правим, говорим си. Готвим си и така нататък, да. Каква си готвите? Еми, различни неща. Знаеш ли се здраво? Да, да. Така гледам да се храня по добър начин и трябва да отделям доста време за това.
Ето, личи си, че си пълен професионалист. Ако не е тайна, как се запознахте? Трудно ли я свали? Ами, не много трудно. Как се казва, ако искаш да кажеш? Еми се казва. Ми, по принцип, всеки един футболист така има внимание около него и така станаха нещата, както стават сега горе-долу през социалните мрежи, така запознахме и излезнахме и оттам нататък всичко се стана. Сигурно тя доскоро е била фенка на Ботев, сега е от Крумоград. Ами да. Където си ти? Да, където съм аз, сега е подражава на този отбор. Тя ли те мотивира допълнително? Ами да, естествено, но мен главно ме мотивират моите цели, които съм си задал. И да, които си ги преследвам. А с нея интересно ми, коментирате ли футбол или тя не се интересува? Ами... Разбира ли играта, така да го кажем? Да кажем, че разбира, говорим си понякога, но нищо толкова ангажиращо. Да. Гледам повече, когато съм с нея, да забравям за футбола, да се отърсвам и да си почивам. А интересуваш ли се от другите неща в България, примерно извън футбола, следиш ли политическия живот, други спортове? Ами, политическия живот по-скоро не, но други спортове, естествено, когато има някой българин, който се представи добре и така следя и се радвам за тези постижения. Ето, примерно Григор Димитров в тениса постига бележити успехи, сега и NBA може би ще следиш заради Александър Везенков. Да, радвам се за тези българи, те са гордост и представят България. Естествено, че ще ги подкрепим. Има ли? Коя е най-известната личност, която си се срещал? Примерно с някоя легенда, така да си провеждал разговор. Ето сега се сещам, примерно твоята фамилия е Бонев, знаем легендата Христо Бонев от Локомотив Пловдив, от другия лагер. С него познаваш ли се? Не се познавам. Може би с Бербатов, когато играхме Даноняда като малки, така от по-близко съм се срещал с него, но за знамената личност така не мога да се сетя да съм се срещал. Той награждава ли те на Даноняда, не? Ами да, ние се завършихме на второ място тогава и награждаваше. А с Арестон или с Ботев? Да, с Арестон. Интересно, къде беше турнира? В София? Да, в София. Сигурно си имал варианти. Ето спомена, като си бил в Арестон, са ти искали Левски, ЦСКА. Да, и през години се имал варианти. А последните година-две имало ли си някакви оферти от други клубове, предложения? Ами, по принцип последните години аз съм вързан с Ботев и така съм бил винаги верен на Ботев, но като по-малък имах доста оферти от други отбори. Но винаги съм предпочитал да остана в Ботев, заради условията и това, което са ми дали. Ако примерно сега трябва да избираш... Не, то сега няма как се случи, тъй като си в Крумоград, си предостъпен, но ако трябва да избереш, да речем ЦСКА и Левски или Ботев, кой отбор ще избереш? Еми, бих избрал Ботев, да. Може да кажеш, че сърцето ти е предвижда на Ботев? Те са ми дали най-много за сега. Не изключвам да бъда част от, примерно, от ЦСКА, от Левски, но Ботев са ми дали най-много на мен и аз съм им много благодарен за това. И съм ботевист. Бих избрал Ботев. Така е, да. Разбирам те напълно и наистина, след като те са ти дали шанса и ти си утвърдил. Да, но в футбол никога не можеш да затвориш врата за нещо, защото никога не знаеш какво може да се случи, естествено. Аз съм благодарен на Ботев, но какво ще се случи с мен в бъдеще не мога да кажа, не мога да предполагам къде ще съм. Надявам се просто да е най-доброто за мен. А от международния футбол, ето казва, че си гледал Меси и Барселона. Фен си на Барселона ли или на някой друг? Ами на Барселона, на Ливърпул съм фен, да. На тези два отбора поддържавам главно. Сега предстои старта на Висшата лига в Англия, следиш ли този футбол? Да, Висшата лига, това е най-доброто първенство, естествено, че го следя и с голям интерес го очаквам. Добре, кога отново ще има българин във Висшата лига? Всички това чакаме. Надявам се, е възможно най-скоро да се случи това. Всичко зависи от нас. Точно това зависи. От сърце ти желаем един ден и ти да стигнеш до Висшата лига. Благодаря. Успех на Крумовград, евентуално с екипа на Ботев отново, да, до нови срещи. Благодаря.